работи, глупости, што јас ги купив, значи најдеш некој, купиш некои глупости и сега ќе правам како анбоксинг на тие глупости. Ајде да рекомам глупости. Ако ме питате зашто не беше толку време видео, па... Ајде да одиме сега на полет, ајде. Значи, како праца имам тука на ќе се спомни глупости. Па, ајде да го извлечеме. Еве, вака. Първо имаме една кутија за първа помощ. Ајде, сега да видим што имам на кутија. Имаме нещо щупчу. Има овако да се превозиш, кога си утре. Значи, тоа, ајде, не е битно, има много такви рамки за... За речене, за панцирите. Не е битно. Сега ќе вториот тајт. Ќе го извлечеме вториот тајт. Вториот тајт е малко интересен. Хао? Не, како го викате? Не, хао? Значи, ево, што? Повечам? Не, така го викам, не знам дека го викате. Значи, од Реал Мадрид. Реал Мадрид, клуб Ди Футбол. Че не написам го пришло. Кърплич, или не знам вие какво ви викате, но добро, шишмиш, можете ми да дадам, няма връзка, знаете що е ова. Значи ова исто без веда да го купив, не знам я защо. Така да, адиме на следването. Ова беше гасно. Следният айтем е мала книга с обицови. Значи, мала книжка. Да, прибързо. Значи, от Реал Мадрид, както ще можеш да видите, имаме много работи от Реал Мадрид.
Haide, dar cum, cum poți să le eu să vă urc ideea asta? Așa, vezi. Ciao. O, vă trai mapul podolgo, o truită, dar doar tu care te simte în zăcușină. Și tot o să vă vedea cum se va părăsa atâta like, sunt și seara puțin o pac să o redă de snimene, ne unde e mă tăcă pauză. Сега имам много обръзки, ева после съм от патинца и имам много обръзки в текът. Няма да има дейли апл, но на всеки, айде да кажем, на 2 дена би сакал да избацам бар по един от видеоите, да не биде по-активен нашия канал. И не речи, то по-бързо да стигнем за 100 сува, иначе да се заблагодарим за световно сътрува си изненадев. Ги гледам, нямам колко време ставено, има примерно 65. Гледам, съдувам се тува, нямам става на видео вече колко време. Така да ви благодарам за това. Ставайте с субскрайб, ако не сте шерната, да снимаме защо по-бързо 100 субскрайбери.